Здравейте! В днешното клипче ще ви покажем как се сваля предна седалка от BMW E46. Ето я седалката. Сваля се супер елементарно, чрез 4 болта, които се намират един отпред отляво. В 4-те ъгъла общо взето има по един болт, размер 16. Като първа стъпка дърпаме седалката максимално напред и я вдигаме. Тук става въпрос за купе. При седан е абсолютно същото и се открива ето този болт, който е 16. Вземаме си гидоренцето и го отвиваме. След като отвихме болта, който се пада от към прага на вратата, отвихме и ето този, който седи ето тук на същата позиция, отзад отдясно. Ето ги двете позиции на болтовете. Едната е тук и другата е тук. Преминаваме към отвиване отпред, дърпаме седалката. Дърпаме я максимално назад. Следващата стъпка е да дръпнем седалката максимално назад, за да се открият същите два болта от предната страна на седалката. Ето го единия и ето го другия. Съответно отляво и отдясно. Ето ви ги покажа и двата. И нека отвием тях. Отвихме болтовете и гайките в 4-те ъгъла и сега вече седалката е напълно свободна от копето и просто я натискаме назад и се освобождава. Това е крайният резултат от сваляне на предна седалка от E46. Ако видеото ви било полезно, може да го харесате, да се абонирате за канала и до нови срещи!